Все още нямаме сезон. Мога да ви кажа, че с стопани на гости за къщи, с които сме говорили, оказва се, че по време на COVID-а е тръгнал по-рано сезона. В момента тръгва много плахо, а вече сме в средата на юли. По принцип, при нас силните месеца след 20 юли и август до към 10 септември. Това са един сезон от порядъка на 40 до 50 дни. За момента имаме наплев в презуйкините петък, събота и неделя. Основно румънци и тук там има и молдовци. По-малко са българите, не знам коя е причината. Всъщност, може би, защото горе София, Пловдив, ми е по-лесно да отидат до Гърция на плаж, до Турция да отидат. Но за момента сезона върви малко по-тегово. А на колко нощувки могат да разчитат туристите тук в Българево, на колко къщи за гости, частни квартири? Ами вижте, имаме места, може би около 400 и нагоре леглова база. Имаме около 15 на къщи за гости, имаме два хотела, такива малки семейни. Има къщи с басейни, както и хотели с по-малки с басейни. Така има добри условия за туризъм. Надявам се легловата база в най-скоро време да бъде запълнена. Доколкото знам, за месец август почти всичко е капарано и е пълно, което е радостно, защото по този начин и селото жива, и икономиката жива. И така, малко по-радостно и по-весело ще живее лятото. Вдигнаха ли цените на нощувки? Неимоверно вдигнаха ли цените, защото, както виждате, и горивата се вдигат, и тока, и водата, всичко се вдига, но не са вдигнати толкова драстично. Не мисля, че е редно да коментирам цените, но една нощувка е от порядъка на 50 до 70 лева. 70-80 завърши с закуска, но резонното е 60 лева. Не, настая. Настая, да. Това е за момента, което ми е известно като цени. Вече там, колкото е по-голямо предлагане, съответно се вдига и самата цена на услугата. Българевци се славят и с добрата кухня? Ами да, преди месеца, понеже тази година сме в навечерието на вършване на 450 години от създаването на селото и направихме така една гагаузска кухня и същевременно направихме курбан за селото. Така, гозбите не са хубави, вкусни, сготвени са изцяло от домашни зеленчуци, домашно месо, яйца, така че изключително качествено. Както се казва, не прилича на магазинското. Има едно завръщане към селото от млади хора за Българево. Има ли така в момента? Има, да. Има и в интерес на истината все по-голям. Може би стагнацията и по-труден начин на живот в големите градове ги завръща. Което за нас е радостно. Ние сме едно от малките села в община Каварна, което има така кипи доста живот. И то кипи благодарение на по-младите хора. И което е радостно, и не само млади хора, завръщат се и хора в пенсионна възраст, които дълги години са работили, примерно, и са живели Добрич, Варна, и искат да прекарат остатък от живота си старинци в родното си място, което е също добре. И купуват си къщи, малко по-тегаво, но има и интерес към имоти. И хубавото, че имотите, които са закупени, веднага започват да се строи. По този начин така се облагородява и самото село, облика на селото. Колко семейства са върнали долу Варна? Ами, може би около 15 семейства има, които са се завърнали. Има и такива, които се завръщат от чужбина. Имаме хора, които дълги години живяха в Америка и наскоро коментираме, че до година казва, до там с Америка, прибираме се в Българево и искаме да се останем тук. Между другото, живеят и чужденци, постоянно живеещи в Българево. Имаме руснаци, имаме германци, имаме англичани. Около 5-6 семейства, които целогодишно се живеят тук. Няма проблем, харесва им. Щом не са избягали до сега, значи окей.